Благодарим ти. Ние ще продължим с история по ваш сигнал и пореден казус с шофьор, който остава без книжка след полеви тест за наркотици. За какво става дума? В началото на февруари жена, която работи 34 години като шофьор в градския транспорт на София, самокатастрофира с личния си автомобил. На мястото полицията прави тест, който реагира на метамфетамин. Жената остава без книжка, свалят номерата на автомобила и, но в последствие губи и работата си. Повече от 3 месеца тя все още чака резултат от кръвната си проба. Показвали сме и други ситуации, при които шофьорите се превръщат в заложник на тези лаборатории, които са крайно недостатъчни. Имаше обещания много бързо да излизат, да се сертифицират, да ги има налични, да едва ли не до всеки голям областен град. Това нещо само се обещава, а не се случва. Затова имаме и казус като този, поредния, с който сега Вероника Димитрова по-подробно ни запознава. Добро утро! Добро утро! Добро утро. Все още не е изгубила работата си жената, а е в болничен. Антонета Димитрова се казва тя. Ето я и нейната кола, леко изпочупана отпред с свалени номера. Както казахте вие, 34 години. Тя е служител в столичния градски транспорт. По кои линии работихте? 73-184-846-123 от време на време и от време на време на тролейбусните, когато имат нужда. И февруари месец, една сутрин, тръгвате за работа, вали сняг и какво се случва? Ами, вали сняг, като поех по подбалканския път, колата ми занеси, аз натиснах спирачката и колата още повече се завъртя и се ударих в мантинелата. На мантинелата нищо и няма, само на колата ми, това е. Няма пострадали, щети по колата има. Покрай пътни съоръжения няма естествено нищо. И понеже имате каско, да, звъните на 112. Да, оттам ме попитаха дали ми трябва линейка, има ли пострадали. Казах, че няма, само колата. И тя каза, госпожата, която беше операторката на телефона, каза, че ще ми изпрати пътна полиция. И така, към 8:30 пътните полицаи пристигнаха на мястото. Направиха снимки на местото, където съм се ударила. Направиха снимки и на автомобила. И ми казаха, че трябва да направят и тест за алкохол. Викам, няма проблеми. Естествено, отрицателен излезе резултата. Така ли, иначе сутрин преди работа в абсолютно, да, да. Значи аз алкохол по принцип не употребявам, нито пък наркотици. Теста за алкохол, пробата е отрицателен. Точно така. И ми казаха, хайде сега и за наркотици. Аз даже така шеговито ги им казах, ви базикате ли са? Защото нямам, викам, давай. И дадаха ми там теста, който трябваше да го направя, който трябва си го, с люнка да го обработа 2-3 минути, примерно казано. Сложиха го в машината и продължихме отвън между колите да си говориме. По едно време другия полицай, който влезна в колата и пишеше, оперативния предполагам, каза, че теста е излезнал, машината е штракнала. И отида този полицай, който стоеше там до нас, понеже аз се обадих на съпруга ми и сина ми дойдоха при мен. И се оказва положителен. И се оказва, да, той каза, че резултата излиза положителен. Викам, ви базикате ли се с мен? Изобщо... Положителен за метамфетамини. Метамфетамини, точно така. И... А вие употребявате ли, пиете ли някакви лекарства междувременно? Да, абсолютно. Които може да са дали фалшиво положителен резултат. Сега, що се отнася до лекарствата, поне за едното лекарство, което го употребявам, докторката и се обаждах после, каза, че не може от него. Нали? За кръвно, сърце? За сърцето. Така. Иначе употребявам, пия хапчета за кръвно. Всяка вечер взимам аспирин. Обезболяващи някакви. Обезболяващи, оклис. Добре, сега няма нужда да ги изреждаме. И те ви казват, трябва да ви арестуваме, свалят ви номерата, взимат ви шофьорската книжка. Да, и документите отивате на колата. И отиваме в... Те ме закарват в полицията. Писах ми там документи. Оттам ме водиха на кръвен тест и урина,
После пак ме върнаха в полицията, писах ми и след това по-късно ме освободиха. И от февруари до сега резултат? От 5 февруари до вчера, след като се обаждах на следовател Бонева в Елин Пелин, госпожата ми каза, че няма още никакъв резултат. А защо? Какво обясняват? Казват, че има много тестове за обработка и... По 500 на ден ми казвате? Ами да, чух, да, по 500 на проби за наркотици обработка. И вие сега не може да работите, в болничен сте, не може болничен да шофирате, съм, чакате? Да. Един плюс, което е, мога да се обърна малко внимание, но на здравето, но трябва да връзвам постоянно някой да ме кара до болниците в София. А ако се окажат резултатите отрицателни, ще търсите ли обезщетение? Аз съм сигурна, че ще излязат отрицателни, защото аз такива работи не употребявам. Да, все пак 34 Абсолютно. Години служител в градския транспорт. Тествали са ви редовно. Ще проследим. Интересно е какъв ще бъде резултат. Много такива случаи сме отразявали. Благодаря ви. Рони, благодарим. Вероника Димитрова. Само да напомня,